Какво точно има между Рафаела и този Алфредо? Не вярвам да я търси само от благодарност. Не. А тя не иска да излезе с мен, но с него да. Защо, Рафаела? Илиана, да вървим, защото ще закъснеем за огледа на апартамента. Рафаела? Какво правите тук? Дойдох да ви върна телефона, доктор Баес. Знам, че е важно, ако има спешен случай. Оставям ви. Лека вечер. Рафаела, почакайте. Дойдохте до тук само за да ми върнете телефона? Как ще се приберете по това време? Ще ви закарам. Не, в никакъв случай. С госпожата имате планове. Аз съм свикнала да се прибирам сама. Довиждане. Как да обясня на Лули, че Хосе Мария е лъжец? Аз съм глупачка. Повярвах му, когато ми поиска прошка за това, че ме обвини, че съм любовница на директора. Поиска да ти е прошка? Сериозно? Да. За момент реших, че наистина ме харесва, но не. За щастие ми хрумна да му занеса мобилния. Всъщност исках да знам какви ги върши с омъжената. И знаеш ли какво разбрах? Че двамата си търсят апартамент, за да живеят заедно. Сигурно ти го е казала онази, нали? Да, но Хосе Мария го потвърди, когато дойде. А ме уверяваше, че не изпитва нищо към нея, че не го интересува, че иска да я прогони от живота си. Но това е лъжа. Всичко е лъжа. Да заживеят заедно, да правят каквото си искат. Аз не смятам да повярвам отново на Хосе Мария. По-добре не говори. Голям залък лъпни, голяма дума не казвай. От самото начало знаеше какъв е този доктор, но въпреки това му се върза. Да, но аз няма да свърша като мъжа на Илиана. Трябваше да видиш как страда, че жена му го е оставила. Опитах се да му помогна, но тя е луда по Хосе Мария. Чудя се защо изобщо си и казала всички тези неща, за да направиш услуга на този Алфредо. Струва ми се, че е добър човек. Може би ми е симпатичен, защото другият не е. Дано Илиана да се събере с мъжа си и да зареже Хосе Мария. Нямаш представа как ще се радвам да постъпи с него така, както той постъпва с всички. Дали всъщност не искаш Илиана да го зареже, за да получиш шанс? Може ли да те помоля нещо? Много е просто. Ще спечелиш тази банкнота. Просто занеси този сок на онази госпожа там, която продава закуски. Само това? Само това? Какво ще Добър кажеш? ден. Добър ден, докторе. Снощи бързо ли се прибрахте? Да. Предполагам, че близките ви са се притеснили за вас. И най-вече очарователната ви сестричка. Как е тя? Добре, благодаря. Радвам се. Тя е прекрасна също като вас. Предполагам, че цялото ви семейство е такова. Всички сте добри хора. Да, такива сме. Благодарение на мама, която винаги ни е давала пример за усърдие и честност. Не знам защо ми се стори, че това беше намек. Тъкмо сега, когато бях напълно честен с вас. Да, разбира се. Толкова сте честен, че сигурно смятахте да ми кажете, че ще заживеете с Илиана. Хареса ли ви апартаментът с нощи? Покрива ли изискванията на една влюбена двойка? Няма да живея с Илиана. Престанете да ме лъжете. Знам всичко. Знам, че ще останете с нея, че я обичате и че планирате да живеете заедно. Така че престанете да ме заблуждавате. Рафаела! За вас съм доктор Мартинес. Доктор Мартинес, моля ви, чуйте ме. Няма какво да слушам. Снощи ми стана ясно каква връзка поддържате с госпожа Илиана. Виждам, че вече сте ме осъдили. Достатъчна ви е била само нейната версия, за да издадете категорична присъда. За това ли дойдохте с нощи? За да потвърдите идеята си, че още съм с Илиана? За да намерите доказателства, които ме обвиняват и подкрепят една лъжа, която съществува само във вашата глава? Разбира се, че не. Вижте. Помагам на Илиана да си намери апартамент. Защото искам да напусне пансиона. Но в никакъв случай не смятам да заживея с нея. Ако ми вярвате, чудесно. Ако не, не мога да сторя нищо повече. Вечно мислите най-лошото за мен. А на мен вече ми омръзна да ви обяснявам всяка стъпка, която правя, всяка дума, която казвам. И не смятам да го правя повече. Твоя работа дали ще ми вярваш. Гойо, продадохме всичко. Да, мамо, провървяни!
Трябва да призная, че и ти много ми помогна. Страшен търговец си. Ето защо се справяш така добре с лъскането на обувки. Какво има? Корема ме боли. Къде? Боли ме коремът. Вир вода си, миличка, в този студ. Мамо, лошо ми е, боли ме корема. Не, скъпа. Виждам замъглено. Скъпа. Мамо, мамо. Какво ти е, Лули? Дъще. Не, не. Сестра ми умира. Лули, скъпа. Скъпа, какво ти е? Извинете, моля ви, как е тя? Лули, Докторе, моля ви, положението е под контрол. ще се оправиш, обещавам ти. Трябва да бъде в изолирана стая и да се прелее кръв незабавно. Незабавно! Казах незабавно. Рафаела, чуй ме. Вече прегледах Лули и това не е необходимо. Вече ме информираха за симптомите и за състоянието й. Може да е получила остра левкемия и трябва да й се направи изследване на кръвта и урината, а също и кръвопреливане. Докторе, явно не ме слушате. Лули показа данни за остра интоксикация. Но в момента по-важно е да се преборим с бронхоспазъма, който е получила. Интоксикация? Но как? Сестра ми не беше изложена на някакви токсични агенти. Синдромът е непогрешим. Повече от ясно е, докторе, повярвайте. Щом получа токсикологичния анализ, ще разбера какво го е предизвикало. Не, това е абсурдно, Хосе Мария. Твоето твърдение също. Детето има анемия, но не до там, че да получи. Какво знаеш ти? Напоследък отслабна, диша трудно и има анемия. Симптомите не показват това. Пациентката се влошава, докторе. Лули, скъпа. Направете газов анализ. Донесете резултатите веднага. Моля ви, пригответе уреда за интубация, ако се наложи. Хосе Мария, чуй ме. Това няма да помогне. Лули не е отравена. Проблемът е в кръвта и моля те, послушай ме. Докторе, моля ви, успокойте се. Отведете я от тук. Не, моля ви. Знам какво е, Хосе Мария. Тя ми е сестра. Няма да мръдна от тук. Тя е моя сестра. Няма да мръдна от тук. Успокойте се. Докторе, Трябва да остана. моля ви. Грешиш, Хосе Мария. Искам да остана. Пуснете ме. Пуснете ме. Спокойно. Стабилизирайте я, Аз Силвия. трябваше да се погрижа за нея, не доктор Байес. Той не знае колко е зле. Той не знае. Хосе Мария е отличен лекар, Рафаела, довери му се. Лули е много зле. Ако я беше видяла, щеше да ме разбереш. Хосе Мария греши и излага на риск живота на сестра ми. Рафаела, всичко ще бъде наред. Как е, Лули? Доктор Байес обърка лечението. Не, съмнявам се, но за това успокоен аз лично ще се запозная с състоянието на сестра ти. Уверявам те, че ще предоставя на нейно разположение всички средства на болницата, за да се възстанови. Искам да отида. Трябва да бъда там. Не. Първо, трябва да се успокоиш. Рафаела, моля те, довери ми се. А мама? Какво й казаха? Тя чака отвън, но не ме пуснаха при нея. Аз ще я информирам. Бъди спокойна. Не я оставяй сама. Няма, докторе. Сега се връщам. Спокойно. Ще видиш, всичко ще бъде наред.